ГЕРБ представиха готова папка със структура и състав на Министерският съвет. Очаква се гласуването да бъде утре. Ще мине ли кабинета стрик, както се произнесе лидера на ГЕРБ Бойко Борисов? Какъв ще бъде хоризонта му за възможните сценарии? Анализират политолозите професор Румяна Коларова и Христо Панчугов. Добър ден! Здравейте! Здравейте! Защо според вас Росен Желязков не изчака една седмица да направи консултации и тогава да обяви състава на проекто кабинета, го направи веднага вчера? Какъв знак даде с това? Какъв ще бъде смисъл от подобни консултации, ако всички партии в парламента са декларирали, че не искат да преговарят вече? Това беше констатирано. Така че, от моя гледна точка, при всички положения, този ход е най-печелившия в тази ситуация. Просто представяш кабинет и толкова. Печеливш за какво? За имидж или... Трудно е да се каже. Първо да видим дали ще мине кабинета. Значи със сигурност демонстрира самочувствието, способността на ГЕРБ да понесат политическата отговорност за сега. Както и демонстрира капацитет в някаква степен. Вместо да се чудим какви странни експерти да има, виждаме ярки политически лица, именно в посока носене на политическа отговорност. Големият въпрос, който стои, разбира се, е как изглежда този кабинет. Това очевидно не е желан и ход от господин Борисов. Т.е. той би предпочел все пак опит за сформиране на коалиция, но очевидно няма насрещно разбиране за такова нещо. И в момента единствения ход, който остава, е този, при яснотата, че това ще е сложна игра и е свързана с носене на много негативи. Ами вижте, в смисъл това, което прави Борисов, е да покаже, че тезите на опонентите, или бих казала дори враговете му, защото те така вече са се ситуирали в българската политика, са абсолютно неверни. Значи първо всичките казваха, той ще направи кабинет с не всичките, но основно Продължаваме промяната, Демократична България, но там, нали, им пригласяха. Ще направи кабинет с ДПС и с Има такъв народ. Той категорично отказва да направи кабинет, нали, в коалиция с ДПС. Има такъв народ, също така се дърпат. След това втората теза, която вървеше цялата минала седмица, беше, той не иска да прави кабинет. Така че в този случай аз мисля, че както винаги, поведението на Борисов е реактивно. Той отговаря до голяма степен на предизвикателствата, които му се, нали, които му се поставят. Това е много типично. Ако човек е наблюдавал там политическата кариера на Борисов, която вече може би е 20 години, ще установи, че той точно това е правил винаги. Но професор Коларова, Борисов отвори една вратичка и една възможност за смяна на министри вчера. Не една, няколко. Каза само премиера е несменяем. Не, на няколко. Това ви казвам. Той си отваря всички възможности. Той първо, разбира се, това си е теза, която още от преговорите за ротацията ГЕРБ отстоява, че няма окончателно решение, докато, нали, докато не се стигне до гласуване в зала. Взимането на мандата, и това беше изчистено от юристите, слава Богу, и това вече е процедурно правило при формирането на кабинета. Но освен това, вижте логиката на това, което прави в момента Борисов и това, което той нарича трик, разбира се, просто дет се казва, може би поради незнание, а може би за да е в унисон с медийната трактовка. Това е нещо, което е процедурно установено в много европейски парламенти. В много европейски парламенти няма инвеститурен вот. Това означава, че когато една партия формира кабинет, не е необходимо веднага да има вот, който да, нали, да приеме кабинет. Това са поне 10 европейски демокрации, в които, разбира се, в рамките на следващия месец, 45 дена, дори до 3 месеца, правителството трябва да поиска вот на доверие. Кой може да подкрепи този проект кабинет сега? Подкрепа заявена има само от ДПС. И политическата логика говори, че той няма да мине. Не, това не е политическа логика. Това е друг тип логика. Затова и господин Борисов го нарича трик. Да, това е аритметика, че няма да мине. Да. Освен това, някакси начинът, по който говори господин Борисов, е отражение на очакванията, които бяха създадени наистина в българското общество. Че единствения шанс за някакъв кабинет на малцинството да съществува е все пак ако най-голямата партия си напазарува някакви депутати.
начинът по който ние говорим за парламентаризма по принцип на последните години е изключително развръщаващ, тъй като сваля допълнително доверието в българския парламент. В този смисъл, наистина, нека да напомним, че вота на българските депутати всъщност е индивидуален. Те принадлежат към политически формации, но причините за да гласуват по един или по друг начин са оставени изцяло на тяхната съвест. Да, но практиката показва друго през годините. Разбирам това. И, практиката през годините не показва друго. Има периоди... Случаи, професор, не, няма повечето случаи. Гласуването е партийно, а не индивидуално. Нека да кажем така, че до 2009 година, до промяна на правилата в парламента, която забраняваше формиране на нови парламентарни групи. Преди това, сметнете го колко е. От 90-та до 2009 година непрекъснато се получаваше разпад на парламентарните групи, формиране на нови парламентарни групи, преструктуриране на мнозинства. Непрекъснато имаше депутати, които гласуваха по различен начин. А след 2009 година ние това нещо го наблюдаваме също, само дето няма парламентарни групи. Така че всъщност, ако трябва да кажем каква е практиката в българския парламент, не бих, ето дори ако щете историята с вота на недоверие към Кирил Петков. Виждате, че там моментално, нали, продължаваме промяната от люстви една част от Има такъв народ, нали? А така че, извинявайте, но в повечето случаи е точно обратното, нали, да не заблуждаваме зрителите. Добре, приемаме тази забележка. В този смисъл необходимостта на политиците да се оправдават постоянно за някакви нормални практики в един парламентаризъм е също странна. И може би това е поредния опит всъщност на ГЕРБ и на господин Борисов да създадат възможност за формиране все пак на някакво стабилно мнозинство около някакви приоритети. Това, че те не биват изразени, не биват казани, също е дефицит, който се надявам да бъде адресиран съвсем скоро. Къде може да дойде тази подкрепа, защото тази математическа логика има нужда от депутати? Вижте, имахме едно, само преди няколко месеца имаше правителство на две от тези формации, които уж споделяха някакви общи цели. Или поне ние така сме запомнили, колкото и в момента да се опитва да се направи, че това не се е случило в българската политика. В този смисъл сигурен съм, че има хора, които така някак си биха гласували за определени политики в България. Това всъщност е най-тежкото изпитание за тези формации. Тук не говорим за стабилното мнозинство. От ППДБ ли? Продължаваме промяната. Ама, Демократична България. В крайна сметка, ако те започнат да изпълняват... Вече обясняват, че няма да подкрепят сега. Едно е правителство, друго са политики. Ето това, което казва Христо, е много вярно. Значи, ако има политика, значи, ако има решение, ако трябва да се приемат онези закони, де трябва да се приемат трите, дето останаха. Трите, дето останаха от плана за възстановяване. Така е, но ако мине утре кабинета и след това трябва да се гласуват тези закони, как ще гласуват продължаваме промяната? За тези закони или против? Обявили са се като опозиция. Като конструктивна опозиция, не забравяйте. Така че от тук нататък, за това, нали, смисъл, не си мислете, че там има, по принцип, че в парламента винаги се купаят някакви окопи и се води някаква война. Нали? Въпросът е, утре кой ще подкрепи кабинета? Няма как да знаем това. По много причини. Но той затова и господин Борисов говори за трикове. Има други начини, по които този кабинет може да мине утре. Тъй като всъщност има споделено нежелание да се ходи на избори, подозирам, че ние вероятността да видим кабинет утре е много по-голяма, отколкото вероятността това гласуване да не е. И вие ли мислите така? Не, аз нямам ни най-малка представа, кое е по-вероятно утре да се случи. Това, което съм наясно, е, че този ход поставя ГЕРБ в добра позиция и ако се гласува кабинет, и ако не се гласува кабинет. Нали? Това е нещо, което е ясно. И едновременно с това, ако мен ме питате кое е по-добро, е по-добре да се гласува кабинет. Като, разбира се, този кабинет би трябвало да функционира именно по тази логика. Да осъществява някаква програма, след като Борисов декларира, че фактически партията, с която иска да управлява, продължаваме промяната ДБ, би трябвало този кабинет, ако мине, да осъществява някаква програма, която вече многократно беше декларирана и, ако щете, коментирана и така нататък през последните поне две години. А какво се случва в ДПС? Да отворя една скоба да ви питам, защото видяхте сега пък структурите пишат писмо до Доган и искат той да се намеси в това, което се случва в момента с изключването на депутати, знакови имена на Движението за права и свободи.
Къде е Доган в тази схема сега? Това пък съвсем нямаме как да знаем, нали? Трябва да гадаме на кристална това свобода. Това ще да кажа и аз. Това пък съвсем въпросът нямам идея е как трябва Доган, да бъде. Въпросът е Доган, как ги виждате и как ги разчитате. Точно това нямаме значи нямаме аргументи, нямаме факти, нямаме никаква индикация всъщност какви са тяхните отношения. Разбира се, с така как, като тече времето, можем евентуално да направим някаква оценка. Но в момента, то сега започва, това, което изглежда е, че се сменят стари кадри, които не са показали добри резултати. Това е, което нали, е на повърхността. Разбира се, това, което стои зад подобна смяна, те първо ще видим, защото истината е, че една партия има нужда да се обновява, така че нали, не можеш предварително да кажеш това е нещо лошо. Ето, вчера ми разказваха една притча, с която Доган обяснявал честите смени, които прави в ръководството на ДПС. Значи това причата е следната. Върви един човек, носи един чувал и на 20 метра удар чувала в земята и продължава. И питат го, защо го правиш това нещо? Той вика, носи едни плъхове. И ако не ги ударя в земята, те ще пригризат чувала. А така че ето ви една притча на Доган, която ми разказаха. Нали? Аз не съм била свидетел на тази притча. Има очевидно пренаместване на властовите баланси в ДПС, без значение как ги определяме ние. Това вероятно е с благословията на господин Доган, без значение по какви причини. Тоест без значение дали е доброволно или е промяна на някакви отношения между господин Пеевски и господин Доган. Така или иначе, по-скоро, освен обновението на тази партия, въпросът е дали нещо друго се променя в нея. Тоест дали ще видим нов тип ДПС, което аз лично се съмнявам. Това остава същата затворена партия, същата корпоративен тип структура, която разчита на същия тип хванати гласове. С нови хора. С нови хора. Старо ДПС с нови хора. Което, така? Разбира се, може да има други пътеки на развитие, но по същество въпросът е как сменяме модела като цяло. И така, утре минава, гласуването свършва. Да кажем, че кабинета минава. И за колко време ще съществува той? Ами, то в смисъл, Борисов каза, докато влезем в еврозоната, което ако трябва... каза първо бюджет. Бюджета, това е неизбежно. Той бюджета така или иначе. Не съм сигурна дали става дума за актуализация на бюджета или за приемане на новия бюджет, за изработване и приемане на новия бюджет. Защото, вижте, изработването и приемането на новия бюджет е ключово обаче точно за еврозоната. Защо? Защото всъщност има проблем. Там са заложените дефицитите на нататък. Точно така. А това е едно. И второ, то е ключово, темата бюджет е ключова от гледна точка за плана за възстановяване, което той посочи като втори свой приоритет, защото нали, каза, че ние вече сме нетен донор. Тоест, живота на това правителство може да е 2025-та, 2026-та? 2026-та. Това е, нали, смисъл, това е, нали, смисъл за явения. А колко то въобще може да не се роди това правителство? Така че, нали, ние какво тук му бабуваме, нали, нероден Иванчо. Но като цяло това е заявката. Вижте, тук има първо две неща. Кратко. Първото, това е знак. Кратко. Така да. Или иначе, след 2020 година за първи път виждаме почти същия кабинет. След цялото изчегъркване и всичко останало. В този смисъл, това е първата цел. Втората, разбира се, е да видим дали това ще се превърне в истинско възкресение. Тоест, дали ще видим един Борисов и един кабинет, който могат все пак да създадат такъв дневен ред, който да задържи подкрепа достатъчно дълго, за да се върнат ГЕРБ истински в българската политика. За да задържи подкрепа достатъчно дълго, трябва нещо да прави. Да, за това казвам и аз. Това е цялата работа, защото до сега в много ситуации кабинетите на Борисов по-скоро нищо... Както се казва, спирането на блокирането на някакви заявки за действия беше онова, което им гарантираше устойчивостта. Сега за първи път аз си мисля, че Борисов е поставен в ситуация, когато за да съществува кабинета, той трябва нещо да свърши. Така да преди това, да, преди това много често именно това бездействието гарантираше стабилността на правителствата на Борисов. Благодаря ви, професор Румяна Коларова, Христо Панчогов. Следват новини.